Città della città
да се разходим и с нашата хубава градина. Нашия хубав морски град. Да. С красивото море, без което не можем. Което е в душата ни и което никога не можем да заменим за някой друг град. Михаил Зидаров е роден на 12 януари 1926 г. в град Бургас. Още от юношеските си години е запленен от сцената. Работи като сценичен уредник в Бургаския драматичен театър, където играе миманс и малки роли в детския репертуар. Първите му по-сериозни изяви са свързани с Общинския театър в Силистра, където пробва своите сили в драматичното изкуство. Пръв открива певческите способности на младежа големият диригент Иван Вульпе. Тази среща се оказва щастлива за бъдещето му на оперен певец. В края на 1947 година, след успешно издържан конкурс, Михаил Зидаров е назначен като артист в току-що основаната Варненска опера. Упоритият труд, горещата любов към музиката в съчетание с отличните гласови данни създават от самородния талант певеца-артист. Безспорна заслуга за неговия творчески възход има и онази неповторима атмосфера, съпътстваща първите стъпки на операта. Атмосфера на съзидание, младежки ентусиазъм и съпричастност към една голяма идея. Учи се на майсторско пеене от такива талантливи певци като Петър Райчев и Събчо Събев. Сериозно обучение преминава под ръководството на опитните вокални педагожки Констанца Кирова и Вяра Здравева. Специализира в школата за млади оперни певци с ръководител професор Христо Бръмбаров. В младежките си години партнира на своите колеги, споделяйки с тях вълнението и емоциите от първите трудни стъпки на сцената. Добринка Влахова, Лиляна Василева, Никола Николов, Светозар Рамаданов, Янка Кючукова, Николай Йорданов, Йорданка Тенчева, Лиляна Анастасова, малко по-късно Лили Чорбаджийска. Все имена на първосъздатели, записани с златни букви в историята на Варненската опера. Едни от най-ярките български диригенти и режисьори пресичат пътя на певеца в неговите над 40 сезона. Руслан Райчев, Христо Манолов, Йоско Йосифов, Емил Главанаков, Недялко Недялков, Христо Игнатов, режисьорите Драган Мицов, Илия Иванов, Михаил Хаджимишев, Николай Николов, Кузман Попов. Живееш до край, не да
Още с дебютните си роли на Силвио от Палячи и Марсел в Бохеми, Михаил Зидаров заявява своето силно присъствие в трупата на Варненската опера. Следват Фигаро, Валентин, Елецки, доктор Малатеста, Гулиелмо, Жермон, Евгений Онегин, Шарплес, Риголето. Роли, които му отреждат заслужено място сред първите баритони в българския оперен театър. След специализацията си при професор Христо Бръмбаров в София, усъвършенствал с годините своето вокално и сценично майсторство, артистът постепенно обогатява репертуара си с нови и все по-отговорни партии. Образите, създадени от Михаил Зидаров, са ярки и пълнокръвни. С еднакъв успех той изпълнява романтични, гротескови, лирични и комични роли, пробва силите си в различни музикални стилове. И винаги неговите сценични въплъщения покоряват със своята пълнота и личностно обаяние. Тя притежава чуден лик, подобно ангел нежен, на свеж нарцис прилича, что сутрин цвят раскрива, нейния смях пленява. Фигаро от Севилския браснар на Росини. Тази роля може да бъде наречена коронна в репертуара на Михаил Зидаров. С нея сякаш го свързва любов от пръв поглед. Почувствал веднага психологията на персонажа, той намира най-точните вокални нюанси и онзи пластичен, мелодичен рисунък, който изгражда образа като съчетание на жизнерадост и енергия, ум и ловкост, користолюбие и хитрост, великодушие и деловитост. В богатата репертуарна палитра на певеца се открояват още образите на Леско от Манон Леско, Зурга от Ловци на бисери, Сид от Алберт Херинг, Папагено от Вълшебната флейта, Линдор от Хофманови разкази, Ренато от Бал с маски, доктор Малатеста от Дон Паскуале, граф Алмавива от Сватбата на Фигаро на Моцарт и, разбира се, любимата за всеки баритон роля на Риголето.
Stani, tam si nosi, za svetim pati pregalni, a v mrake i tišinama, tam skri svoja srami moje to bezčestije.
Какво изпитвате, когато днеска дойдете на спектакъл, когато сте се оттеглили от активна творческа дейност и сте в ролята на публика? Когато почне да дирижира диригента овертюрата и когато сте отваря завесата, почва да тупка и моето сърце. Не така както преди, но получава се една общност между мен и сцената. Аз заживявам вече с това, което става там. Господин Зидаров, през 1926 година, годината, в която Вие сте роден, във Варна се провеждат първите летни музикални тържества, сега известни като Международен музикален фестивал Варненско лято. Какво е мястото на фестивала Варненско лято във вашата творческа биография? На Варненско лято, лятната сцена на театъра, това беше место, където публиката, когато идва на тези спектакли, се получаваше един огромен интерес не само от варненската публика, не само от публиката, която идва от цяла България, но и от тези чужденци, които идват тук като туристи и прочее, и прочее. И тогава гастролите, оркестъра, увеличение хор и т.н. всичко това създаваше една тържественост, едно огромно удоволствие. И когато чуваш ръкоплясканията на публиката, по-голямо удоволствие от това нямаше. Но когато се отиде на сцената на летния театър, то това е тържеството. Това е голямото. Варна трябва да го има. Повече, все повече спектакли на Варненската опера. Какво мислите за младите български оперни певци? Смятате ли, че те са достойно ваша смяна? Смятате ли, че ще се родят новите Елена Николай, Борис Христов, Гена Димитрова? Изобщо оптимист ли сте по отношение на младите си колеги? Трябва да ви кажа, че имаме млади певци. И аз се радвам, от сърце им се радвам. И пак повтарям, аз отивам в гримьорните и непрекъснато ги поздравявам и им казвам, съветвам ги. Слушайте, така. Ще стане по-добре. Много е добре за сега така. Има певци. И трябва да ги уважаваме тези певци. Публиката трябва да свикне с тези млади хора. Младежта трябва да я вкараме тук в театъра. Млади хора да се виждат повече. В годината на вашия юбилей, каква е вашата лична равносметка? Какво означава за един човешки живот? 80 години житейски и около 50 години творчески. Равносметката е винаги в мене. Винаги в мене, тъй като често си приказваме с моята съпруга в къщи, Мишо, ти непрекъснато мислиш за операта. Непрекъснато мислиш за това какво си правил. Няма ли да излезеш от тези твои непрекъснати мисли? Обърни малко внимание на мене. Викам, Лили, не мога да излеза от това. Това е моят живот. Животът на сцената и сега, когато гледам тук сцената, но хваща едно чувство на удовлетвореност от това, което сме правили през тези 50 години. Да смятаме ли, че ако сега трябваше да избирате бъдещата си професия, не бихте избрали друго, освен оперното пеене? О, Боже! Няма нищо друго. Не ми се умира. Искам да живея. Значителен е приносът на Михаил Зидаров в реализацията на произведения от български композитори. Общо 12 роли, главно от оперите на Парашкев Хаджиев. Творческите успехи на Михаил Зидаров не се ограничават само с операта. С много усет към спецификата на жанра, темпераментно и убедително той пресъздава редица образи в оперетата: Виенска кръв, Хубавата Елена, Веселата вдовица, Прилепът, Царицата на Чардаша. Изпълненията му вълнуват и пленяват многобройната публика на това вечно младо изкуство. 80 години
от които близо 50 на сцената. Над 60 роли, стотици спектакли, участие в концертни програми, гастроли в страната и чужбина. Това е равносметката на един достоен живот, отдаден на голямото изкуство – музиката. Всъщност, такъв е животът на истинския артист, отдал сили и енергия в името на изкуството, в името на благородната мисия да радва и вълнува онези, които изпитват естетическата необходимост от досег с него. И не случайно най-голямото удовлетворение идва от признанието на публиката, от онова несравнимо с нищо чувство, когато сърцето на артиста затоптява с пулса на хората от зрителната зала. Защото, както казва самия певец, ако не събудиш с изкуството си малко възторг у хората, ако не ги вълнуваш, къде е смисълът на всичко онова, за което си призван? И днес, на 80 годишна възраст, Михаил Зидаров често посещава Варненската опера. Присъства на спектаклите, вълнува се с артистите, пожелава им на добър час, следи репетиции и представления и, което е много ценно, искрено се радва на успехите на младите, деликатно ги съветва с най-добри чувства, за да е още по-пълноценен образът на сцената. Добър вечер, Ненчи. Здравейте. Идвам тая вечер да гледам спектакла. Гледахте оня ден в Трабията, в ролята на Жорж Жермон. И ще ми е мой любимец, син на мой приятел, колега. И ще ми е много приятно тая вечер да те гледам пак в ролята на графа. На графа. Иначе имам подкрепа във ваше Има сега. лице. Ще стискате палци. Ние ще стискаме палци, разбира се. Добре. Така, хубав е костюма. Изглеждаш. Ще беше отручена. Тя е много добра изпълнителка на ролята на сцена. Радвам се. Пожелай ми успех. Как няма? Много. Успех, разбира се, и още как. Много ти благодаря. Добре. Айде. Надявам се, Приятно че гледане. всичко ще мине добре. Айде. И аз ще чувстваме за чувстваме. Беше ми много приятно. Чакайте да слушам с тях тук на сцената. Удоволствие ми прави да ги слушам. В края на нашия кратък разказ за прекрасния артист Михаил Зидаров ще прозвучи естествено ария на Риголето от едноименната опера на Джузепе Верди. Честит юбилей! Много радост, енергия и жизненост по пътя! На многая лета, скъпи Михаил Зидаров! О, придворни, презряни, проклети, колко взехте за свиднато чедо. Само злато за ваше победа, но тук стоя безсураже, но все пак аз ще браня честа си. С тези ръце ще спася дъщеря си от герцога Корениза.
mi concorrete. Ах, ви всички против мен сте, да всички против мен. Ах, добре, аз плача, Мару.